Петя, всеки ден ходя на фитнес и вървя на пътеката около 30-40 минути и също така, нали, правя малко упражнения, обаче не отслабвам. И не мога да разбера защо не отслабвам. Ами сега ще ви обясня защо. Вече съм ви нарисувала тук клетката, нашата клетка. Тук е ДНК-то. Ето тук се намира нашето АДНК. Само че какво трябва да знаем? Значи в предното видео ви обясних. Приема на въглехидрати, те се превръщат в глюкоза и съответно панкреасът веднага, понеже кръвната захар се е повишила, отделя хормона инсулин. Този инсулин взима тази глюкоза. Ето тук е вратичката на вашата клетка, вкарва глюкозата вътре и я превръща в гликоген. И ето това тук е вашия гликоген. Значи прилича на едни малки като грозди, така гроздчета, които се нареждат по края на клетката. И сега отивате в фитнеса и вървите, да кажем, значи правите кардиотренировка и вървите на около 3-4 км в час за около 30 минути, да кажем. Значи това, което трябва да разберете е, че нашата пулсова честота е право пропорционална на използването на тези гликогенови резерви. Значи, колкото по-висока е пулсовата ви честота, толкова повече гликоген ще се изразходва. Ако вървите на 3-4 км в час на пътеката, пулсовата ви честота ще се повиши съвсем малко. Значи, може би до около 100-120, да кажем. Ако ще ползвате кардиотренировка, имаме 3 основни вида тренировки и аз ще направя друго видео, за да ви обясня какви са те. Но в момента говорим за кардио и за тези, които просто вървят. С това вървение, да кажем, че сте изразходили ето толкова гликоген. Айде да кажем да е половината, ако ще направите 60 минути. Да кажем половината. Ами като се приберете в къщи и ако хапнете 2 парчета пица, тази пица се превръща в глюкоза, панкреаса, ето го инсулина, влиза вътре и отново ви дава същите тази количество гликоген, което всъщност сте изразходили тук във фитнеса. И разберете ли защо не отслабвате? Защото нямаме отрицателен приръст. Така че, както в предното видео ви обясних, трябва да намалите въглехидратните храни колкото се може повече, защото ако искате този гликоген да бъде възстановен от вашите мазнини, значи тук са мазнините, ето ги тук така като запаси, ако искате тези мазнинки да ви дадат енергията, трябва да си покачите пулсовата честота. Колко трябва да я повишим? От 220 ще извадите годините си. Полученото число ще умножите по 0,8 и по 0,9. И каквото получите тук, това трябва да бъде долу-горе границите на вашата пулсова честота. Просто тук за този пример ще използваме примерно, че сте на 20 години. 220 минус 20 е 200. 200 по 0,8 е 16, 160 и 200 по 0,9 е 18, 180. Значи това трябва да бъде границите на вашата пулсова честота между 160 и 180. Другото, което е нужно за тези мазнини да се разградят и да ви дадат енергия, е постоянния приток на кислород. Значи трябва да разберете, че триглицеридите и свободните масни киселини, за да се разградят до енергия и да ви дадат този гликоген, който да не идва от въглехидратите, трябва да имаме висока пулсова честота, изчислена по тази формула, и номер 2, трябва да имаме кислород. Значи, ако повишите пулсовата честота повече от 180, няма да има достатъчен приток на кислород, ще сте задъхани. Или ако се представите тези, които бягат на къси разстояния, нали? Атлетите, които бягат на 100-200 метра къси разстояния.
Виждате ги, те като стигнат до финиш линията, те не могат даже и да си поемат дъх. Значи това е анаеробно вид натоварване, при него няма кислород и няма как да се използват мазнините като резервен запас. Ако искате да използвате мазнините като резервен запас, изчислявате си формулата, намаляте леко темпото, но не и да ви бъде много лесно. Има втори начин, по който да изчислите, да разберете дали сте в тази зона или не, и това е когато сте, да кажем, на пътеката, да кажем, че тичате или правите бързо бягане, опитайте се да кажете нещо. Примерно, аз съм българче, обичам. Ако ви е трудно да го кажете, значи сте в тази зона. Ако ви е много лесно да говорите, значи трябва леко да увеличите темпото. Ще ви направя още видеа, надявам се това да ви е разяснило защо, когато вървите бавно, може да вървите 30-40 минути и просто резултат не се вижда. Чао за сега!